Здравейте, любители на уискито и хубавите напитки. Днес е Велика събота и съм решил да направя ревю на това прекрасно уиски Glenmorangie 10 годишно. Една много хубава подова експлозия от тази добра дистилерия. Чашите са две, понеже се бях подготвил за ревю навън, но природата реши друго. Тази чаша се донапълни с дъждовна вода и не смятам да добавям допълнителна водичка, ще я пробвам. Тук си отсипах чисто, за да видим как ще е. Мисля да му направя комбинация с ето тази пуличка Сага, Селес, робусто вариант. Предохожиха ми като доста хубава и кремообразна, но реално ще запаля утре, понеже утре смятам да се насладя на това питие в добра компания, и или ще направя допълнително видео, или в коментарите ще опиша как се е развила бутилката след като е била седяла 24 часа отворена, и естествено комбинирането и с тази пора, която никога не съм пробвал, в интерес на истината. Тези от вас, които ме следват от по-дълго време, знаят, че вече сме правили ревю на един представител на тази дистилерия. И доста време искам да си закупя това, да го пробвам. Даде ми се възможност, взе го. Типичната готина бутилка за дистилерията. Кратки тестинг notes. Описано е в какви бъчви е отлежало, но за жалост отзад не е упоменато дали е добавен карамел и не се говори за филтрация. Идва с доста приятна кутия, става и за подарък. И отзад са упоменати техните големи казани, които са с дължината на жираф. Така те казват, че достигат тази хармония от вкусови и аромати в техните дестилати и това кремообразно и готино усещане, което предоставят техните уиските. Нека да пробваме това уиски, бутилирано при 40 градуса алкохолно съдържание. Уиски с прилична плътност, блед цвят, но може би пък ще има страхотен аромат. Доста плодово. Усеща се ванилията. Бърбан бъчвите са дали своето. Използвани са първо и второ пълнени бърбан бъчви. Доста добре. Сега ще пробвам и това, което вече е с добавена вода от природата. Една идея по-слаби аромати, но все още доста приятно подло. Даже може би една идея по-приятно е за моите рецептори, но определено чистичко се усеща доста така по-силно тази плодова свежест, която има в него. Приятно сладко, сладка ванилия, може би съвсем далечно усещане за мед, плодово все още. Не се усеща никаква спиртност, нито на аромат, нито на вкус, доста добре. Не е с някакъв дълъг финал. По-скоро е по-късичък с много лека пикантност накрая, но не е неприятна. Даже мога да кажа, че е приятно, хубаво, лекичко, ефирно е. Нека видим как е с добавена вода. Приятно. Все още се усещат добри вкусове. Не са се размери. Може би долавям известна дървесност, дъб. Не мога да го определя точно. Между другото, утре ще направя още едно кратко видео. Ако нямам време, в коментари ще опиша как се е развила бутилката за тези 24 часа, откакто е отворена,
как е повлияло взаимодействието и с въздуха, дали към по-добре, дали няма никаква разлика. Интересно ми е да видя как ще е. В интерес наистина очаквах да е по-сладникаво уискито и много по-плодово, но не е така, поне според мен. Може би защото предварително имах някаква настройка, очаквах да е доста по-плодово, по-сладко. Не е лошо, но не е и вау. Смятам, че другите представители на марката са доста по-добре. Естествено, те седят и в по-висок ценови клас. На този етап не мога да кажа, че това е едно уиски, което ще ми накара да си го купя втори път. Усещате, че е хубав, качествен дестилат, но не ми изпъква с нещо. Може би времето стане неподходящо за него, не знам. Утре дават времето да е хубаво, да видим как ще е. Много зависи от настроението, как го пробвате. Затова няма да ми е финалната оценка, но този етап не мога да кажа, че блести с нещо и че съм мега очарован. На цена над 50 лева смятам, че би трябвало да предлагат доста повече. Има уиските на същата и по-ниска цена, които ни предлагат доста, поне за моя вкусов профил. Това е за сега от мен. Утре ще направя допълнение и ще видим как ще е. И ще чакам после в коментарите да пишете, да кажете какви са вашите впечатления от уискито и да разсъждаваме малко по-така навътре темата. Това е за сега. Виждане. 24 часа след отваряне на бутилката дойде време за повторна проба и да видим как се е развила тя, как се е отразило влиянието на въздуха, как е повлияло на уискито. Същевременно да споделя, че поричката не беше хубава, поне за мен. Доста тревиста като плява, много орехаво навита, гореше добре, но нямаше стегнатост така и не получи добро усещане и преживяване от нея. Но нека се насочим към уискито. Определено след взаимодействие с кислорода се долавя допълнително една малцова сладост, но нежно далечно усещане за мед, но доста така далечината. На вкус, на финал се усеща една лека дървесна пикантност. Иначе като цяло вкусово, честно да кажа, не се е променило много. Това уиски, което ми харесва повече на аромат, колкото на вкус. Определено пресидяването на бутилката се е отразило добре, но не е нещо, което да ме накара да си закупя втори път такава бутилка, честно казано. И така, това е от мен за сега. Довиждане.